Че в гората новия апдейт. Ето такова е един диамант, тя да ни дава 2 диаманта. Да. И се опитам да съм на 500 дена. И забравих да ви кажа едно месец. Аз съм с шушалките ми. И в момента съм го усилил с нагоре. И сега не знам какво да правя. Влизам със след, защото такова знаете, че понякога умирам. И се летя. Влизайте, който из 4, 1, 2, 3, 50, 1000. Не съм там, съм с 2. Те са хубави силни. Влезнах с тях. Ето вижте, с шушалки съм. Аз съм на сладолет, на училище съм. Ето. На сладолет съм, че работя в сладолет. Някое защо винаги се остават това. Вече взеха това. Виждате. И защо се чуват вълци? Един път съм го играл и съм го направил на лево 5 и точно еднаквото беше всичко. Вече знам какво е. Да, 2 болтове, някой е взел там един болт, странно. Нормален чест. Гуцак съм се падна. Аз път ми се падна Гуцак, значи и тук трябва да може да падна Гуцак. Не! Значи забравих, значи не ми се падна Гуцак, майде. И това беше през нощта. Това беше през нощта и сега... И сега такова тя... И детето, първото дете, не мога да се спаса сега. Дано да се удушиш в тази стая. Като си долу под земята, тя да се удушиш. Мерси, че го направихте на лево 3 campfire. Но все пак няма да сте спасян. Ой, shit, хора! Там има златен чест, знам си го. Там си има златен чест. Златен чест. Значи взимаме това. И си забито. Някой може ли да ми каже честит бинт? Не, добре. Някой може да го направи просто на лево 4 campfire, защото ми тяба. Мръкованова! Мръкованова. Holy shit, chill. То с риски от Dynamite. Не, аз вече тук не го помних. Отваряй ключа. Гуцак е тя този често. Гуцак иска, не дете. Гуцак. Не пушка, Гуцак иска. Ето го пистолета. Пистолет искаше само да се изгърми. Защо всичко скърца? Да, Ленчи, спри да се показваш. И аз искам и там да направя FKB и там ще го направя. Се опитам да го обидя да фана, чакай там. Let's go on level 4 campfire. И сега, както знаете, отиваме тук.
стигнах на колко? 19? Не знам дали съм стигнал 19%, ама айде, се опитам. Съм видал дали съм стигнал до 99 още в гората. Не дей каза, че не съм стигнал. Стигнал съм. Видяхте ли колко дена съм? 250 и нещо. Значи тук страх ме малко. Да, тук съм. Holy shit, I am keep missing. Уй, болница наблизко, let's go! Holy shit, болница на мен хора. Айде отваряме златен. Не помня, че не беше златен. Помня, че беше златен чест и супер много беше странно, но айде. Значи 2 глутве и 1 мейкет. Окей, това е хубаво. Не е това, където търся. Господин или госпожо, оставете ме на мира. Господине, чил. За часа джо. Първо не знам как направих това, но изядах тортата и избягах. Това е супер малко странно. Guys, this is super weird. Не е weird, е просто така. Просто не ви слушате, разбрахте. Ама, лайк и subscribe, като ви кажа, го направите. Просто не слушайте каквото казвам. Махте тъпите, просто можете това да направите. Тяхте да убивате вълка. Защо ги взимаха? Госпожо! Пуха ти коли, разказваха. Дето са мекички. Защото сами знаете, че там училище много харесва да викат и е така. Holy shit, хора, удариха ме, ау. Халуин ли е на какво? Ама ние трябва да пееме! Мамо, ние трябва да пееме, нали? Не, трябва, нали, великденска песен да пееме. От детската градина. Нима, че отпред училищните деца. Питай господина. Какво да? Така, ние трябва да пееме и напред училищните деца също ли? Не, ще има пиеса. Ама, ние не знаем още един часа. Мисля да остане Юлия. Добре. Остане. Ама до 1 часа трябва така да пееме. Не знам и дали пеете, но другите деца готвят нещо. Е така пък, когато не вземе да викнали такова да... Ако искаш да ми дадеш пиесата... Мамо, аз сам ще си дойда. Първо, трябва да пея. Какво ще има един часа? Ще има пиеса! Вече имам гуцак. Гутакт. На всички деца. В коридора ще бъде. Ама на чистите ли? Отбре да чистите. Значи децата от детската градина. Значи децата от детската
малката града. Ние ще гледаме. Ще гледаме на това. Ще гледаме. На 94. Пък имаше 3, 4, пък сама 5, 6, найки, That's all fire. Let's go na level 5, 3, 4, 5. This is crazy. Това е crazy. Нищо казвам на хората, където ми гледат видеята. И бъни. Какво играеш сега? 99 нещи в гората. Добре, и съм от тук да се пак Гуцак. Супер много ни чал Гуцак, на това не може да Гуцак. Не пистолет, Гуцак. I am right now so angry. Because I don't have a Gutsack. Но затем, че сме ли Strong Act? Винаги тя е Strong Act. Това тя да е червена Strong Act. Райфл. Окей, супер става. Jeez, okay, jeez. Чак хора си имат Чанко. Просто умрях от един напълно, до мене е Дай да прибера лаптопа. Или аз отивам да обядвам. Хора, върнах се, всичките умряха, всичките умряха в играта. Махни се. Абе, ти да се махнеш. Ай, не. Здрасти, хора, сега влезнах за втори път в 99 нощи в гората. То са тук. Гледайте, хора. Хора, върнах се и както виждате все по-още дърва. Да, хора, е без така.